Областният управител на Софийска област Илян Тодоров прие е ротационното председателство на Регионалния съвет за развитие на Югозападния район за следващите 6 месеца от областния управител на Благоевград Бисер Михайлов. По време на състоялото се заседание на Регионалния съвет на Югозападен район в град Сандански беше представена веб-базирана платформа за достъп до обществена информация, централизирана автоматизирана информационна система, електронни обществени поръчки възможностите за устойчиво развитие на альтернативния туризъм и други. За заместник председател на Регионалния съвет за развитие за периода 1 юли 2019 година до 31 декември 2019 година по предложение на Тодоров беше избран Васко Стоилков, кмет на град Сливница.